Привет, мои вярни ученици! Ние понитата не сме единствените магични в Еквестрия. Всъщност, около нас има множество същества с удивителни способности. Хидри, дърволаци, дракони. Тези животни може да звучат страшни, но може много да научим от чудните им способности. Като променливите, които успяха да издигнат магията си и да ползват любов за добро. Или таз червей. Магическите му люспи го правят недостижими до най-силната аликорн магия. Също и Истив, морския змей. Той е много дързък. Но клас, не пренебрегвайте и най-малките същества в Еквестрия също. Погледнете малките параспрайт. Могат да се умножат хиляди пъти в рамките на минута. Големи и малки, с крила и рога, всички трябва да живеем в баланс на магическа хармония. Защото е наш дълг. И защото са много сладки.